Добро утро, как сте? Ами благодаря, добре съм. Много добра среща днес тази сутрин, тук около манастира на село Белащица. Вие какво берете? Ами бера бяло поддъбич. Така? Това е една билка, която расте по каменистите места, не е много високо и се развива така най-добре от месец юни до месец октомври. За какво служи? Ако 3 стръка от тази билка се сварят в половин литър вода и врат някъде към 5-10 минути, се получава една отвара, която е горчива, обаче много ефикасна за разстройство. Просто няма доза. Може да пиете и малко повече, може и повече, и по-малко. Нали, до една чаша може да си изпиете, ако искате 2 да изпиете, обаче пресича разстройството като с нож. Работи безотказно, значи. Безотказно работи, няма опасност да навреди нещо на здравето. Макар че е горчива, нали? Да. Но може да я пиете и преди ядене, и след ядене, преди съне, преди да заспите, нали, преди сън. Няма значение кога ще я пиете. Когато имате разстройство, потребявайте. Препоръчвам ви горещо. Много благодарим за рецептата. Как се казвате? Аз се казвам Ангел Ангелов, на 85 години съм и съм родом от село Дебър, Първомайско, родното място на писателя Георги Караслав. Страхотно. Много ви благодаря, господине. Пожелавам ви да сте жив и здрав и да имате един много прекрасен изпълнен ден. И аз ви пожелавам всичко най-хубаво, да бъдете винаги така млада, хубава и желана. Много благодаря. Всичко хубаво. Всичко хубаво.